Здравейте! Аз съм Мария и днес ще ви покажа как сами да си сглобите кариера в Мусил Бриколаж. Първото, което трябва да знаете е, че работата при нас е много динамична и отговорна. А второто, че има много възможности за развитие. Лично аз започнах точно тук, на тази каса. Преминах през много позиции и днес съм ръководител търговски екип. Но винаги ми е приятно да седна зад каса, за да мога да общувам с клиенти. Здравейте, аз съм Георги и кариерата в Мусил Бриколаж за мен е като работа в тази градина. Изисква грижа и внимание както към колегите, така и към клиентите. Работата ни предоставя възможност за професионално развитие. Ако търсите сигурна работа, бързо кариерно развитие, платено обучение и коректно отношение, може да заповядате сами да сглобите вашата кариера в Мусил Бриколаж. Опитът не е необходим. Тук ще научим да работите по нашите стандарти. От вас очакваме да сте енергични, динамични и да обичате да работите в екип. Възнаграждението е много добро, а гъвкавото работно време ви позволява да имате повече време за близки и приятели, а екипът е страхотен. При нас получавате сигурността на голямата компания и близостта на малкия семейен бизнес, а това е най-ценно за нас. Най-добре е да дойдете и да се запознаем. На 29 септември ще имаме ден на отворените врати. Така ще ни видите в действие. Тогава ще сглобяваме къщички за кучета на нашите приятели от Планинската спасителна служба. Ще се радвам да се присъедините към нас. За повече информация посетете страницата ни "Направи си сам кариера в Мусил Бриколаж". Очакваме ви!